По време на режима на водата в София, в зона Б5 на 15-ти етаж няма вода 3 към 1. Значи 3 дена няма вода, 1 ден има. Но тъй като на 15-ти етаж на 3 дена е имало само 2 часа вода. Човекът се оплашил, дошли му гости, 3 дена без вода. Всичко е лесно, вода, лимонада ще купа, минерална вода ще купа, но туалетна, 5-6 човека като от туалетната, как? Откъде е толкова вода? И принудил се човека да вземе 2 кофи и ги помолил, много ви моля, задърсте туалетната. По време на това тук в кофите аз после се оправям. За 3 дена напълнили 2 кофи с слайна. И когато си отишли, нашия решил как сега да ги изхвърли. Отива в кофата да хвърля, ще го видят комшиите, ще кажат то пък какво хвърля. И решил, вземал буркани, капачки, затварял 15-20 буркана направил. Пълни догоре, слага ги в една мрежа и отива да ги хвърля в буклука. Таман да ги хвърли, Пешо. Кире! Кристия буркани, де че ги хвърляш, бе? Ама компоти от миналата годината ги хвърлят да не се подуят. Добре, тъй като беше бил прибран човек, на другия ден го среща Кирето и пак: Кире, тия компоти май веднъж сте ги яла, бе, братче.